Здрасти, извинявай, че закъснях. Днес пазара просто беше лудница. Волатилитито на Dogecoin направо избухваше. Гарсон, 2 пъти Sex on the Beach. Как си ти иначе? Надявам се не си ме чакала дълго. Знаеш ли какво е шортинг? Не. А хеджинг? Не. Нищо. Патек Филип, чувала ли си? За съжаление не. Да, купих си го с първата си pump and dump схема. Ти иначе с какво занимаваш? Студент съм. И да, сега... Илон Скротум Койн! Чакай, това е голямо. Трябва да звънна на съдружника ми. Ало, мамо, ще ми дадеш ли 1000 лева? Не, този път обещавам, ще се получат нещата. Този път работата е сигурна, ще изкарам много пари от това. Окей. И аз те обичам, да. И както казах, нали, вече си взех всичките изпити. И да, всичко е супер. Имаш ли пари, които би инвестирала в крипто? Забрави, че ти задах този въпрос. Не си готова да забогатееш. Това е за специални хора, които усещат пазара. Добре, не че се хваля. В принцип не съм такъв материалистичен човек, но... Виж какво става? В смисъл, сега е малко надолу, но по принцип трябва да си ходил. Аз съм ходил. Знаеш какво значи ходил? Това е да държиш до последно. И по същия начин аз мога да държа на теб до последно. Чакай, че съдружника ми звъни. Ало, мамо. Нали се разбрахме, че ми ги дадеш, да е? Затова няма да се оправим.